име на Мария, че ни събра в това хубаво място, да кажа, че тук е запазена традицията. Идеята на традицията, която има нещо, което е красиво, което е стаята на къща на ковача, къщата на каменара и на дълбоделица. Сега ще направим къщата на хлебаря, което значи на живия хляб, който ще ядем. В традицията има нещо, което винаги се съгражда на старата основа, която тук е направена с голямо отношение към фрагмента, както казват, отношението към детайла. Хората, които са строили тук, са вложили нещо и е хубаво, когато това имаме приемственост дълбока вътрешна, да го запазим, да го съхраним, да го оставим за поколенията и да го надградим. Когато има нещо, което се случва между двете епохи, това е важен момент, защото всъщност исторически и в духовен план най-вече се случва една промяна, която не трябва да разрушава старото, а всъщност да надгражда, да съзидава, да дава отношение. Да кажа, всичко, което видяхме тук, е наистина много красиво, направено с много любов, с усет. Дори и картините, които видяхме навсяка, нито една не ме подразни, аз съм критична на тази тема. Дори и картината в нашата баня и туалетна също и тя ми хареса. Който говори вече за един изключителен вкус, който представлява това место. Този Балкан, който се говори в него, в старите приказки, за стария Балкан, който се случва и толкова много неща, приказки, хайдути, са имали потери, които са ги гонили и тук започва освобождението. Всъщност той наистина е като един кръгълен камък. Тук са дали гръбнака на България и не случайно целият Балкански полуостров е кръстен на този Балкан. Ние се намираме буквално в центъра на България и това е една такава точка, която според мен е точка на духа. И понеже аз съм един от учениците на брат Борис Николов, мога да го заявя, че последните години след затвора до края му бяхме близки, бяхме заедно. Мога да кажа, че той беше много свързан с Габрово, с този район, с местността Лозана, която сме ходили заедно. Разбира се, много неща, които не са тема на нашия разговор, но това, което беше запазено в него, винаги е едно свято отношение към едно пространство, което се изчиства. Казвам го, защото когато се правят подобни семинари, подобни срещи, молитви, ретриви, както се ги наричат младите, тези срещи са важни да остават на чисто място. Те си носят еманацията на времето и ние всички, когато сме тук, образуваме, да кажем, една общност. Вчера бяхме в Деня на християнското семейство. Не вярвам между вас да има някой, който се казва, че не е християнин, но дори и да има такъв, това не е повод ние да търсим различията, а винаги ще търсим единението не във формата, а в духа, в съдържанието, в смисъла на нещата. Така че, когато имаме нещо, което е зад гърба ни, което представлява традицията на Христовото семейство, всъщност то точно вчера завърши с нощи с концерта на Йоанна и на нашия приятел, къде отива, защото не го виждам. Да, сигурно си във Варна. И днес, когато отваряме страницата на Стрелеца. По същия начин днес ще говорим за това, което представлява 2025 година и 2026 година, когато очакваме една голяма астрологична промяна. Само ще довърша с тези мисли, че когато говорим за влизането на една нова епоха, както е епохата на Водолея, учителят казва, че тя ще навлезе поне за 300 години. Значи ние имаме много неща, които имаме да довършваме, както в момента имаме ретроградни планети, които ни връщат на нас за нещата, които не сме си довършили, за да влезем пречистени в новото естество на енергията, която идва, която е изключително силна, много мощна и много променеща. Това е урановата природа. Когато се връщаме назад във времето, за да кажем, че излизаме от епохата на рибите, всъщност ние влизаме в това, което представлява Христовото единение. Христовата любов, тя е свързана с любовта на рибата, която е всеотдайна, жертвоготовна, тя е всепроменеща се оттам, да кажем, когато слиза еволюцията на душата в духа и всъщност се качва след Христос обратно еволюционно към Бога. Това е един процес, който се следва през всичките наши житейски инкарнации. Връщайки се, ние преживяваме, да кажем, нашите промени, нашите трансформации, натрупваме новите опитности, които ги предаваме и генетично, и психологично, и най-вече духовно, вече в хората, които идват след нас.
Ние сме получили от старите брати и сестри, те са благословили, предали са го с любов, ние сме длъжни по същия начин да го съхраним и да го предадем. Тези, които идвате след нас, вие ще запазите тая традиция. Тя ще бъде във вас един много силен подем, който всъщност през целия живот може да ви дава стимул за живот. Когато има човек идея, когато има мисъл, когато има някаква визия за бъдещето, т.е. спокойно ще той върви в един духовен път, който му отваря врати. И тогава ще видите, наистина предполагам, че на всички вас се е случило, че когато имате някакъв вътрешен проблем, тези врати по някакъв магичен начин се отварят и се случва нещо в живота на човека, което наистина му дава новите опитности. Ще отворя една скоба за една аналогия от вчерашния концерт, когато свирихте глук, всъщност, и говорихте предварително за Орфей и за Евредика. Йоанес каза нейната теза, Митко Бонев, Иво Бонев изказа неговата теза, аз имам друга теза, която е обща и която е свързана с това, че когато Орфей, който е божественият учител, божественото във всеки един от нас, слиза долу до преизподнята, сега да разчупи това, което представлява адовото съзнание, което е тъмнината, да внесе светлина в нея, където е затворена Евредика. Коя е Евредика? Човешката душа. Той всъщност опитва, тя тръгва в пътя, но не е дошло времето. В епохата на Орфей, всъщност, човешкият еволюционен модел просто продължава да слиза, да обзема материята, да я култивира, да разгражда в това, което нишата й проява и да създава от нея на принципа, на творческия принцип, да създава нещо ново. Но когато Евредика реши да се обърне назад или да не последва този път, който е предначертан за човешката душа да си изработи, тогава всъщност тя остава в този свят. Ние още представляваме светът на материята, който чрез голямата трансформация на духовността, на молитвата, на паневритмията, на концертите, на изложбата, всички духовни принципи, те ни позволяват да направим тази крачка в нашия живот. Последно с това ще завърша да дам думата на пророчествата на нашето време. Ние винаги говорим, знаете, нашата група с посмивка за сериозните неща, защото в братството, както ви казах, на реформата, винаги се радваме, винаги сме в едно прекрасно положение, когато говорим за тези работи. И те са възможността на човек да променя нещо в себе си. Искам да кажа това, което е свързано с дълбоката психологическа тема, която всъщност се случва по времето на учителя. Само за момент искам да си спомните, че във времето на нашите деди, нашите прадеди, когато е времето на учителя, нито е имало ток, нито е имало толкова силно движение, нито е имало, сега вече говорим за изкуствен интелект, нито е имало интернет. Така че тези модели, които са създадени тогава, за да проработят тогава, и до ден днешен, за да може учителя да вземе една тема, едно изречение, една фраза от Библията или от Евангелието и да ги пренесе в неговата лекция и да ги разгърне, това е моделът, който всъщност ние ще видим в епохата на Водолея. С какво е характерен на епохата на Водолея? Само с няколко думи. С изключителна индивидуалност. Ние в момента виждаме хората колко са самотни заради своята индивидуалност, колко не можем да намерим още себе си. Учителят обаче дава един висш модел, който е моделът на обществото. Тоест, ние в момента представляваме едно малко общество и когато обществото има своя център, който е духовен център и който в него може да се случват много неща, които са свързани с нашите вътрешни принципи на творчеството на съзидание, тогава ние черпим плодовете на духа и нарича учителя. Тоест, добродетелите в нас имат изказа, възможността те да се проявят и тогава ние ги владеем, а не демоните не владеят. Тогава човек усеща тези свисши състояния. И така, отваряме страницата на 25-та година, за да може да затворим след 31 декември и да отворим новите аспекти. Щом се налага. Аз обаче не мога да говоря седнала, както е известно, защото съм там. Удобно ли ви е? Аз ще ме помахам, ще танцувам. Да си пазете само. Много интересно препратка, че това място е обновено, има нов живот.
И всъщност това е момента, в който се намираме сега като епоха. И това е съвсем не случайно. Някой ще поеме ли ангажимента да ми затваря скоби? И това е точно един момент. Аз съм гледала някъде около 3000 години назад в ефемеридите. Няма такъв случай до сега, до този момент не е имало, а да не говорим, че дори да е имало нещо подобно, тези три основни персонажа, които са инструменти, чрез които ние ще усетим тези големи промени, планетите Уран, Нептун и Плутон, те още не са били открити, което означава, че тяхното влияние е било свързано повече с общото несъзнавано, отколкото отправено към осъзнатият човек. Така че дори да е имало нещо подобно, аз да съм го изтървала случайно, което едва ли се е случило, защото съм такава... 3000 години се записваш. Да. И какво е интересното? Едновременно, сега ще обърнем внимание на всяка една от тези планети и на всичките тези знаци, в които те влизат, едновременно тези три планети, които са зад видимото поле, Сатурн е последната планета, я да си дигнат ръцете тези, които нямат представа от астрология или имат много малко представа. Значи на вас ще говоря, защото за вас ще говоря велики неща, те я знаят всичко. За трите персонажа ще си кажем основните неща, най-важните и с какво те, основно с какво искат те да ни променят. След което ще поговорим за уникалния момент, в който се намираме, за това, че ние сме като за последно в нещо, което е старо, точно както тези къщи. Точно такова нещо старо, което ще бъде обновено. Какво означава, чакай да се настанат закъснелите, в Римската империя нямало закъснели хора, защото ако някой е закъснял, това значи се е умрял. Така че влязоха да току-що две умрели. Да, възкресението следва. Видимото поле е затворено от Сатурновата стена. На Сатурн природата е такава, че трябва да пази и да съхранява. Но понякога се увлича в това съхранение и започва да се костенява и не иска да мърда, да го пази, да не би съкън нещо да излезе от неговия контрол, което е свързано, разбира се, с мита, с Уран и с наследството, с което той му казва, че това ще се случи и с него. И оттам идва и първия кармичен закон, че ще ти се случи това, което ти си направил. Тоест той отрязва фалуса на баща си. Какво значи фалуса? Възможностите. Това значи фалуса, нещо, което те първа ще се ражда. И поема той полето на формите. Баща му казва, че това ще се случи и с него. Той взима всички мерки и всичките си деца ги поглъща, т.е. контролира в пространство, което е само негово. Това е природата на Сатурн. И когато се откриват най-напред Уран, след това Нептун, след това Плутон, през горе-долу 100-100 нещо години, изведнъж се появяват нови сили, които по различен начин, по коренно различен начин, три начина, те успяват да преминат тази граница на Сатурн и да влязат вътре, за да обновят това поле, което той толкова истерично пази, че то започва да блатясва. И това е, ако не бяха обновени тези къщи, щяха да бъдат като тази. Това е Сатурново поле, което не позволява тази къща да бъде обновена. По някаква причина Сатурн е времето, също така, защото когато има форма, тогава има време. Извън света на материята време и пространство не съществува. Така че ето минава време, започва да се руши, обаче Сатурн седи там и пази времето, докато дойде някоя Мария, иди да видиш Сатурн. Иди да видиш Сатурн. Докато се появи някоя Мария и на старото нещо, което е Сатурновото поле, дава нов живот, идва тази нова обмяна и започва следващия цикъл. Точно в такъв момент се намираме, само да отварям скоба, когато се открива Уран, от Слънцето до Сатурн е това разстояние, открива се Уран и от Сатурн до Уран е това разстояние. Какво се случва? Отвоява се полето за разгръщане на човешкия дух и човешкия потенциал. Двойно. Значи ние сме живели с представата, че можем толкова, открива се Уран и това пространство се отвоява. И какво казва Уран? Ало, погледнете небето, Уран е небе на гръцки.
и в митологията е свързан с небето. Тоест, погледни небето в себе си. Обърни се към нещо, което няма граничност. Материята има начало и има край. Всяко нещо в света на материята има начало и има край. Но зад света на материята няма начало и няма край. Природата на Уран е да ни изведе към това пространство, което няма начало и няма край, за да мислиш ти за тази вечност, в която битува всичко останало извън тази земна, красива в моя случай форма, нали? Затваряме скобата, защото аз имам Сатурн сега. Та природата на Уран е с такава страхотна скорост да удари някъде в зида, точно както са измислили на времето гръцкия огън и разни такива, за да пробият крепостта, да влезе вътре и да обнови. Природата на Нептун каква е? Открива се Нептун и неговата природа е съвършенно различна. Значи и трите планети, и Уран, и Нептун, и Плутон са противоположни на Сатурновото поле, но по различен начин. Уран взривява времето и пространството на Земята и те извежда в космоса. Нептун те разтваря бавно, без да имаш сили да се противопоставиш. Неговата енергия, си представете, че този зид е нарисуван и капваш отгоре една акварела вода и тази вода леко разтваря зида и Нептун се нанася точно като дух, както за приказките сте гледали, както няма материя и влиза Аладин, минава през пространството, влиза вътре и го обновява бавно, спокойно, без сътресение, без урановите истерични истории, без нищо, просто лека по лека всичко започва да става като тези картини. Нежно, красиво и ти в един момент осъзнаваш, че ти си на някакво място, което е придобило нов живот от финността на начина, по който искаш да го промениш. Защото тази къща можеше да е променена просто с новите стъкла, с новите неща, но всичко това, което виждаме, което е вложено допълнително като красота, това вече е Нептун. С всичките тези светлинки сега, които влизат. Защо влизат тези светлинки? Защото Мария се е сетила да сложи кристал. И този кристал пречупва светлината и тя се нанася като едно ново пространство в тази къща. Ето това е Нептуновото поле. Плутон, как работи Сатурн? Влиза дълбоко под зида, прави отдолу разместване на пластовете, мощно разместване на пластовете. Ти нищо не подозираш, само усещаш един много дълбок тътен, от който те фаща страх и си такъв, нещо става, ама не мога да разбера какво става, ама нещо такова тежко от бучи отдолу и в един момент излиза от магма или нещо, което си го представете, което изгаря всичко, към което ти си се пристрастил, а то е свършило своята работа. Да. Искам да кажа, че много важно да се знае времето, в което се открива една звезда, по-точно една планета, защото много от учениците, старите на учителя, казаха, Плутон е планета на учителя. Тя е открита по негово време, открита е на два пъти детронирана, сега пак между другото ние признаваме, други казват, то е някакво движение, което е с много изкривена еклиптика. Но интересното в нея, с тя, когато се явява, всъщност започва наистина една плутонова енергия. Това е времето, когато започваме да гледаме ядрото, да гледаме развива се атома, започват неутроните, започваме да намаляваме все повече и все повече навлизаме в частта, която създава материя. Неутрони, неутрино, кварки, божествена частица накрая. Значи стигаме до един елемент, който е светлинно импулсен. Значи имате предвид, че когато си говорим за материята, всички ние сме създадени от този светлинно, част от електромагнитен импулс. Така че в природата на човека всъщност съществува нещо, за което учителят още тогава говори, също започва тази нова епоха и тя би трябвало да бъде епоха на светлината. Епохата на светлината се ражда в свръхсъзнанието на човека или във връзката му с божеството. Допълвам само, че по времето на две скоби откриват се Уран и започват революциите една след друга. Френската, американската, разделяне, революции, нова система. Открива се Нептун, започват организации за социална основа.
Значи, създават се коминтерни, създават се общества, създава се социална идея. За първи път се ражда социална идея за това, че хората трябва да са обединени. Тоест, природата на Нептун е да създаде едно пространство, в което всички да се усещат по някакъв начин обгрижени. Създава се Плутон, разбива се ядрото, влизаме в нов тип енергия. В представата ни изобщо за нов тип енергия и нещо, което изобщо не е маловажно, се появява Зигмунд Фройд. С идеята за психоанализата и става този вертикал, за който Андрей говори. Значи имаме свръхсъзнанието, имаме подсъзнанието и там за първи път се пипа. Защото до този момент, в хилядите години човешка познаваема за нас еволюция, защото има кой знае колко непознаваема, но тази, която е познаваема и останала в легендите, в митовете или записана по някакъв начин някъде, достъп до това несъзнавано са имали само жреците и тези, които са преминали през мистерии. Защото всяка една мистерия в древността, това е било смисъла на елевзинските мистерии, на мистериите на Самотраки, на мистериите в Делфи и така нататък, да те свърже с тази цялостност, която е. Дух, душа, които изпълняват ролята и връзка с тях имаме чрез ум, духа и сърцето, душата. Те са говорители за нашия осъзнат свят, но иначе с другите сили човечеството не е могло да работи до въпросните 30-та година, когато откриват Плутон. И тогава за първи път се появява психоанализата и се започва да се търси това несъзнатото. Т.е. имаме вече асансьор, който се движи между познаваемото и непознаваемото дълбокото. Природата на Плутон е да изведе точно всичките тези заключени, защото всеки има някакви страхове и нещо, което е необяснимо за него. Всичко, което е необяснимо за човека, е свързано с тази плутонова енергия. Защото необясним страх от нещо. От това, че ще ме изостават, от това, че няма да ме харесат, от това, че ако отворят прозореца ще изтина, от това, че ще се изложа. От всякакви страхове човек има без да знае. И всеки му казва спокойно, бе. Обаче спокойно, ама тебе те шубе. От нещо. Или от тъмно, или от каквото и да е. Всичкото това е свързано с тая плутонова енергия, която е заключила част от теб и иска внимание. Какво е вниманието? Да вкараш светлина. Това е вниманието. И сега модерните термини са да интегрираш сянка. Много важно. Така фащаш нещо отдолу, да ме пускаш кофата в кладенеца и вадиш вода. Това е същата работа, като с подсъзнанието. Учителят е дал, разбира се, десетки хиляди такива методи това да го правим, без да си губиме времето по да не засегна някой с констелациите. И така, и в смисъл да имаш тази цялостност, с която сме ние. Защото какво значи цялостност? Ние влизаме в това тяло, което съществува само благодарение на това, че има два полюса. Материята съществува само благодарение на това, че има два полюса, т.е. че Ева и Адам ядоха точно от това дърво, дето беше с двете на доброто и на злото. Значи, ако ни го беха спестили това, щехме да сме в тази цялостност. Но така или иначе, материята, за да съществува, трябва да има тъмно-светло, активно-пасивно, мъжко-женско, ден, нощ и така нататък. И в тези два полюса енергията се сгъстява. Скоро в тия беседи, които четем в Сила и живот, учителя казва така: частиците, които са по-близо една към друга, са видими за човешкото око в енергията. А тези, които са на по-голямо разстояние, те са същите, обаче ние не ги виждаме. И казва след това в следваща беседа, той говори за ушите, обаче то важи за цялата ни сетивност. Казва, за сега ушите ви са много груби и не чуват. Един ден, когато този слух стане по-нежен и се изработи, защото ние в вековете изработваме цялата сетивност, с която имаме, казва, ще чуете каква симфония, когато листата се веят, когато клоните, когато водата, когато капките. Всичко това, казва, една концертна зала, за която Христос ви е купил билети и ще ви заведе там и ще чуете. Когато това, тоест в бъдеще всичко ще започне да говори за това нещо, което е извън тези два полюса, в които ние за сега все още сме ограничени. И какво значи да излезеш от тези два полюса? Учителя казва за Сатурн едно изречение, което ми е направило много силно впечатление. Говори за дявола
и казва Сатурн е дявола. Той така е изобразяван, знаете, в старите графики. Сатурн винаги е с косата. И дявола така е, смъртта така е изобразявана с косата. И учителя казва едно изречение. Докато не разберете Сатурн, никога няма да разберете света на противоречията. Значи, този свят на противоречия, в който ние съществуваме, защото иначе не може да съществува материята, този свят на противоречия владее Сатурновото поле, защото за първи път се създава света на формите в неговото царство. И докато ние не разберем този принцип, ние не можем да сложим горе точката на полюсите, тук ако са двата полюса, тук когато сложим точката на равновесие, ние осъзнаваме смисъла на тези два полюса. Докато не сложим тая точка горе, да стане триъгълник, а не полярност, ние не можем да разберем този свят на противоречията. Тоест Сатурн е изключително важно поле, с което трябва да се работи в зависимост от това човек на коя част от спиралата се намира и всеки е с различните опитности и с различната събуденост към съответните проблеми, на които си мислиме, че са. Всички проблеми са просто един учебен час с неговите задачи, които са ни дадени. Без изключение. Аз ще прекъсвам от време на време, това е част от семейните отношения. Имаме теза, имаме антитеза, имаме синтеза. Значи, когато учителя говори за тези два противоположни центъра, които са винаги в плюс и минус, и в ден и нощ, и в този антагонизъм, който съществува в енергията на човечеството, плюс и минус, в този смисъл, който се ражда енергията или двете магнитни полета, в които, примерно, един магнит работи, за да привлече един метал към себе си, те са свързани в нещо, което представлява божествения център. Тоест, винаги, когато сме в едно противоречие, дам като принцип, който е заложен в природата, ние трябва да изведем от него формулата на посвещение, той има божествено разрешение в висшите си светове. Висшия порядък е този, който всъщност може да освети и двата в равновесие и тогава се ражда баланса, а не дисбаланса. Когато нещата са в хармонично единство, те всъщност представляват възможността енергията на тези два полюса да се концентрират в някакъв висши дял. Това беше само като един от принципите, защото един от символите на учителят е равностранният триъгълник. Те могат да бъдат отнесени, разбира се, само към Божествения свят. Няма да говорим, да знаете, предполагам, Бог Отец, Бог Дух, Бог Син. Да, кажи. И везните. О, извинявам се, да. Това зодия везните, да видиш, то е божествено нещо. Всъщност и трите планети, за които говорим, са тяхната идея по тези три различни начина да направят, да те концентрират горе в този божествен идеал, за да можеш да направиш равновесието, разбира се, по различен начин. Уран е свързан с ума, Нептун е свързан с сърцето, Плутон е свързан с волята. Само, че прибавяме Меркурий е свързан с ума, Уран е висшата му октава и казваме божествената мъдрост. Венера е свързана с любовта, Нептун е октава на Венера и казваме божествената любов. Марс е свързан с волята на човека, октавата на Марс е Плутон и става божествената воля. Тоест към тези три планети прибавяме думичката божествено и тогава не обслужваш себе си, индивида, за който каза Андрей, че сега проблема на обществото на Водолея е да излезем от себе си, от нашата индивидуалност и да се осъзнаеме като цялостност. Тоест, Меркурий е твоята мисъл, когато дойде Уран, той те включва в полето на цялостната мисъл, на всички, не аз. Нали, да ви дрънкам сега аз тук в центъра, а всички да ме прекъсвате, както този човек. Шегувам се в... Сърцето и Венера и това, което харесвам и това, което избирам и този диригент вътре в нас, който ни акордира към красивото и към хармоничното, Венера, когато дойде Нептун, той те включва като хармонизация вече в цялостното и респективно Плутон, когато те включи, ти работиш и действаш за цялото, а не действаш за себе си. Това е разликата на октавовите планети. И сега, тези три планети за първи път влизат едновременно. Като казвам едновременно, това е в рамките на една година, което една година за няколкото хиляди, за които съм гледала, е нищо.
едновременно влизат в мъжки активни знаци, които сега ще видим как са свързани помежду си. Едновременно. Това е, остави това. Ами едната, централната от тях, значи имаме Уран, Нептун, Плутон, и централната се движи заедно с Сатурн. Значи заедно бяха в Риби, заедно влязоха за малко в Овен, заедно излязоха от Овен, заедно влизат в Овен през един месец. Даже няма и месец. Там съм си ги записала на кои дати, после ще си ги запишете датите, за да следите. И какво означава това? Когато тези три планети, минимум 7 години, защото толкова е престоя на Уран в един знак, минимум 7 години са били заедно в така наречените пасивни знаци, и то не е кои да е, сега ще ги припомня кои са. Значи Плутон изкара 20 години в Козирог, видя се какво направи. Козирог е знака, който е свързан с държавни устройства, с конструкции, с стабилни структури и така нататък. Плутон в последните 20 дена преобърна света с абсолютно бихме казали главата надолу, за да е по-ясно. Така, Нептун, забележете, господар на Риби, престоя от 2011 година до сега 26-та, това не мога да сметна никога колко е, 15 години. 15 години той е в собствен знак. Рибите не са просто знак, те са последния знак на зодиака. И те са с техния господар, който е там заедно с Сатурн, който е последната видима планета. Имаме много последно. Значи Козирог е последният знак, в който реализираме. Огнената стихия е свързана с идеята. Въздушната стихия е свързана с мисълта и с комуникацията. Водната стихия е свързана с принадлежността и с емоционалния свят, но земната стихия реализира идеята, мисълта и чувството и желанието в плод. И Козирога е последната земна стихия, в която имаш финална реализация. Не случайно е 10-ти знак, значи в първи знак в Овена започва всичко, в 10-ти знак приключва, там е краят. След това в Водолея само се споделя този плод по линия на ума, а в Риби се споделя този плод по линия на сърцето. Нямаме продължение на реализацията на овенското начало. Там спираме в Козирога и този плод от тук нататък действа вече, за да какво да направи в Рибите? Да изгние, дали ще изгние или някой ще го изяде, семката ще остане. И тази семчица, която е останала от този 12 епизода филм, я посаждаме и започва новия цикъл от Овена. На Овена работата му е вече да изведе от семенцето, каквото е вложено в него и да започне новия плод и новия път в тези 12 епизода. Времето, в което живееме, е много по-голяма еволюционна 2000, значи на 22 март 1914 година, сигурно съм ви писнала вече, да го повтарям това. Учителя казва, от днес започва новата епоха. От днес. Голям учител може да разтвори само завесите, за да влезе нова епоха. Ние, както се разбра, още 30 години, минаха 100, само 200 ни остават, на път сме. Ние сме в това лека по лека зазоряване. Зазоряване, в което има една беседа, новия ден се казва, учителя е единствената беседа, която е пожелал сам да редактира. И тя така завършва. Започват родилните мъки на новия човек. Започва раждането. Това раждане е голяма работа. Дълго време и подготовката за тези родилни мъки, за раждането на новия човек, новото съзнание, очевидно, щом като е 300 години периода, очевидно се изисква доста работа по него. И всичкото това, което се случва от астрологична гледна точка, е точно част от това много голямо завъртане. Значи Уран е в Телец и в момента е все още малко в Телец и влиза в Близнаци. Близнаците са знак, който се управлява от Меркурий, а Уран е неговата висша октава. Плутон влезе вече трайно в Водолея от кога беше там от лятото, някъде есента, и ще бъде в Водолей 20 години. Нептун и Сатурн влизат заедно през някакви дни, влизат в Овен сега, края на януари и февруари месец, влизат в Овен заедно. Това се е случило Сатурн и Нептун, пак казвам, Сатурн е последна видима планета, Нептун е господар на последния знак.
имаме, като ги изговориш тези три думички, последна видима планета, последен знак с господар на последния знак, означава, че наистина нещо голямо приключва. Какво се е случило в 1703 година, когато Нептун и Сатурн заедно са преминали по същия начин, както сега, без другата компания, обаче по същия начин са преминали от Риби в Овен. Нептун е свързан с големи неща. Той е нещо, което не се занимава с Хикс, Y и Z. Той се занимава с големи съюзи, с обединение на различни държави, с империи, с тенденции, с грамадни неща. Там няма нещо, което да е отделност. Какво се случва тогава? 1703 година Петър I поставя първия камък на Петербург. Той е някакъв си дивак от севера, който е ходил и е бил ратай по Холандия и по други държави да се учи как се правят кораби. Никой. Брадясали, бръсни и така нататък. Поставя първия камък на Петербург и се ражда една империя, за която не е подозирано до този момент, че съществува. Какво се случва на запад? Краля Слънце е изявил абсолютната индивидуалност, вече, която е излязла в държавата. Това сама е термин, който се приписва на Луи XIV, не е верно, не е негов и не го е изричал, но му отива, което е достатъчно. Краля Слънце обаче е. Тоест изявяваме човешката индивидуалност до нейния абсолютен апогей и вече няма какво да се прави. Вече трябва да дойде Френската революция малко след това, по-късно, стотина години, няма и 190 години по-късно, вече идва Френската революция и това, което той си изявил горе, се подрязва от гилотин, който е измислил една машина. Не с него, а с неговия внук, разбира се, това става, но говорим за принципи. И Франция, която е абсолютният хегемон по това време на цяла Европа, лека по лека идва абсолютно от нищото една война за испанското наследство. Франция за първи път е победена, Великобритания излиза на хоризонта от едната страна, Русия от другата. Две сили, които до ден днешен са всъщност преки, как се казва, претенденти за надмощие. Империи огромни, Англия, знаете каква империя е било Великобритания в някакъв момент, територията на Русия знаете каква и така нататък, но става едно огромно пренареждане по отношение на всички тези хора, които са под владичеството на единия или на другия. Това са милиони хора, значи всичките тези милиони хора се движат в ритъма на вълни, каквито се определят от... Зад всеки император седат сили, разбира се, небесни сили. Това не са личности. Това не е решение на Хикс и на Y, това са сили, които се проявяват чрез тези хора. Сега Нептун и Сатурн по същия начин влизат заедно от Риби, влизат в Овен. Обаче, заедно с Плутон, който влиза в Водолей, и Уран, който влиза в Близнаци. Уран в Близнаци предишния път е бил, когато е 41 година. 41 или 3? Защото баща ми е 45, а неговия Уран е в Близнаци. Неговия Уран е далече в Близнаци. Уран седи 7 години в Близнаци. 41 влиза в Близнаци и седи 7 години там. Да. 41-42, защото той иди ми дойде. Влиза в Близнаци, излиза, като сега. Затова се казва 41-42. Знаете пак голямото пренареждане, което се случва в света 41-42 година. Това е времето, когато Хитлер влиза в Русия, тук става промените в България. Точно 1942 година става обръщането с Курската дъга, смисъл смяна на посоката на армиите, които се движат към Русия, после обратно. Точно това, не само разгара, обръщането. На силите. Да, защото до влизането на Уран Хитлер е с надмощие. Влиза Уран в Близнаци и се сменят нещата. По-малкото неща, които правят впечатление заради войната, което винаги е фокус на внимание, по-малкото впечатление прави, например, че тогава е измислена пишещата машина. Тогава са измислени една камара неща, които са свързани с комуникации, с телефони, да, с Уран в Близнаци, но това остава някакси така назад, защото
Войната е тая, която ангажира вниманието ни, а в това време се случват една камара близнашки неща. И там не е Меркурий, който е, той със сигурност е минал и той оттам, но той е толкова бърз, че няма значение. Но октавата на Меркурий влиза в знака на Меркурий. Тоест, това значи, че вкарва страхотна мощ, която обслужва не един човек, или не една държава, или не едно правителство, или не, а повдига възможността за това общуване на всички. Ще се върна след малко на Уран в Близнаци. Плутон е по-интересен в случая. Плутон си говорихме как действа. И сега, представете си, сигурно има още планети, за които ние не знаем. Учителя каза, че са 12, значи са 12. Но още не ги знаем кои са. Ще ги открият. Може и сега да ги открият. Що не ги знаем, те действат ли? Действат. Ако ще разберем, след като се открият, природата им каква е. Да. Но сега не знаем, както не са знаели на времето как действа Уран и Плутон и Нептун, но той е действал, но само на големите процеси. Плутон, една планета, когато е открита, както в случая 1930 година, Плутон се откри, който е в Рак. Сега половината от движението на Плутон, тъй като еклиптиката му е изключително изкривена, половината от движението на Плутон много бързо претичва през знаците. Изключително бързо. Значи Везни и Скорпион, хората, които са родени с Плутон във Везни и Скорпион, той там седи по 11-12 години. За разлика от Овен, 30 години в Овен. 30 години ще седи в Овен. Сега ще бъде 21 в Водолей, в Риби 26-7 години, в Овен 30 години, в Телец мисля, че още повече. Тоест тази половина, която е от лятно слънцестояние до зимно слънцестояние, я претичва бързо, след което започва 3 пъти по-бавно, бавно, с растежа на светлината. С растежа от зимно слънцестояние почва да расте светлината до лятно слънцестояние. Това е неговото най-бавно движение. Тоест, когато минава през тези знаци, тогава очевидно има нужда от много по-голямо преосмислене и преоткриване на сили, на ресурси, на енергии, за които не сме и подозирали до този момент. Само да кажа, че предишното му пребиваване в Водолей е момента, когато се отделя Мартин Лутер и закачва 90 тези са на една стена и казва: не съм съгласен с папата, некакъв си там. Некакъв си. Нали сещате, папа по това време е Лъв X, който е син на Лоренцо де Медичи. Хората, които са направили Ренесанса, и негов син, който е апотеоз на всичкото това възраждане, е папа на Рим и някакъв си на края на света обяснява, че не бил съгласен с него. Обаче какво се случва? Забира страхотна енергия това движение протестантското и малко след това се откъсва една огромна част от вярващите в католическия правилен начин. Защото всеки е правилно вярващия в Христос. Нали? Ние сме най-правилно вярващите, после са по-малко, но много силно правилно вярващи. Така те затова всичките се биеме като изоблавени, за кой повече вярва в Христос. Така, по правилен начин. И става това голямо преобръщане, защото това променя цялата... започва нов импулс. Това е реалният плод на Америка и на възхода на Америка. Протестантския импулс, който е освободен от индулгенциите, от натрофеността на католицизма, от всичките там неща, в които те са зациклили и се разгръща този импулс в Америка. Това е било предишното пребиваване на Плутон там. Значи представете си за каква огън дълбока става въпрос. И сега, учителя казва, 14-та година, от днес започва новата епоха, тогава в този момент Уран е във Водолей, естествено. 1990 година Уран и Нептун бяха във Водолей и донесоха всички знаем какво. Сега Плутон е във Водолей, т.е. и трите планети, които са истинските реформатори, големите реформатори на големите общества, процеси, човешки, големи такива, как ска, обединения и всякакви неща,
Сега Плутон, като изкара тези 20 години във Водолей, тогава по всяка вероятност, особено децата сега, които се раждат вече с Плутон във Водолей, тогава може би ще започва нещо да ни влиза в главите, какво е това Водолей. Защото ние теоретично само говорим за Водолей, няма водолейско осъзнаване. И тези, кои тук има ли родени по знака на Водолей? Ще кажеш, че сме лъвове. знам. Лъвове под прикритие. Лъвове под прикритие. Учителя го казва. Учителя го казва. Не го казвам аз. Учителя казва, до този момент 7 знака само човек е проработил. До тук. Когато го казва е някой от годините, в които държи беседите, не съм обърнала внимание, трябва да си запиша в коя година е Белким от тогава до сега. Малко така сме влезли в следващия знак, което означава, че умеем да работим с силите на първите 7 знака. След това има енергията, има влиянието, има, разбира се, много, но ние с тези още не сме дорасли с тези енергии истински да... То е също това, когато завете на цветните лъчи. Да, точно така. Другите не точно така. Точно така. И те забележи кои са аметистовите и белите лъчи. Да. Развитието на интуицията, което става. Да, всъщност да, точно така. Когато развиеме това другото чувство, което е интуитивното, може би тогава ще можем с скорпионската енергия да работим, защото тя е такава дълбока и иска да изведе. Иначе за сега другите тези знаци, които са все още по-малко обработвани, първо скорпиона трябва да ни пусне да влезем символично на дъното. Тъмното, да се преродим, да дойде този елемент на живот, смърт, възкресение. Възкресение. Какво значи възкресение? Тук в последната беседа беше необходимостта да познаваме Бога ли беше и какво предишната учителя обяснява какво е възкресението. Много красива беседа. Да се свържеш изцяло с този свят, който е неполярния, което някакви древни неща иска от нас. Да не мислиш нищо отрицателно, да не казваш за никой нищо отрицателно, да не критикуваш. Такива обикновени, абсолютно невъзможни. Докъде бях стигнала? Да, Плутон и Водолей. И ето вече влиза царствено с Плутон във Водолей. И сега, значи минаха и трите планети, Уран 2 пъти, Нептун веднъж и сега Плутон те първа влиза. И когато и Плутон изоре Водолея, тогава всъщност ние горе-долу ще можем да се прикачим, да се скачим с тия енергии, които са водолейските, за да можем да започнем обновлението, защото за Водолея, мита за Водолея да го казвам. Да. А скобичките? Трите мита всъщност са по някакъв начин свързани. Мита за Водолея е сина на Прометея, Девкалион се казва в гръцкия вариант. В Египет няма да влизаме, защото там ние сега с новата слабост на Египет, обаче ще е за по-нататък. Сина на Прометея е Девкалион и тогава е точно същия период от това време, така пише в мита. Свършва единия период златния, започва сребърния. Тогава, защото това, че е край на тази цивилизация, че се намираме в край на една култура, е очевидно, нали, с невъоръжено око се забелязва. Този разпад на плода, за да остави семенцето да се положи в новия цикъл на разгръщане, виждате света, културата и всичко каквото се случва, че съвсем всички белези на този опадък се виждат на този разпад, като почеш от морална гледна точка и се свърши вече до всичко останало. Но семенцето си е семенце. То не може да се появи на хоризонта, ако няма разпад на плода. И имаме тук, нали, едното дърво от себе порасва, извлича соково от земята, расте, разгръща се, цъфне, върже, даде плод, този плод си свърши неговата работа, освобождава семенцето, гнилостта, къде отива гнилия плод? Той се стреми към земята. Гнилостта става тор, от нея излиза семенце и започва новото. И
това. И сега семенцата са свързани с възможностите, които са вложени. Възможностите, които са вложени, са свързани с активните стихии, така наречените мъжки стихии, които са огнените и въздушните. Женските, пасивните стихии са градините, в които се разгръща въпросното семенце. И сега, Плутон беше в Козирог, Нептун и Сатурн в Риби, Уран в Телец. Градини, които създават условия. С тор, с всичко, което е било необходимо, разлагащи се градини, защото вижте по линия на тези три знака какво е разложението навсякъде. По линия на Козирога, където беше Плутон 20 години, се разпадна цялото държавни устройства в целия свят. Абсолютно. В целия свят стана голямото пренареждане. В Риби абсолютна промяна по отношение на принадлежност към общества, към групи от хора, към... виждате какъв мощен, такъв имаше импулс за създаване за такива на... връщане включително към природа, с медитации, с съзерцания, с такива страшно много стана това, даже може да се каже, че е модерно и слава Богу Рибата и Телеца. Уран влезе в Телец, какво прави на Уран природата? Той като е небе и е в най-земната, най-бавната, най-дълго преживещия Телец. Представете как цял ден мога да мачка една клиничка и така. И Уран там да растеника си, представете какво прави, криптовалута прави. Бам, електронни пари, бам, карти с телефона. Аз не мога да се оправя да си включа телефона, не знам как се включва, тия като ги гледам малките, дето са като него, тик, с пръщетата, тук с това плаща, с това плаща, какво плаща, къде са, Телец. Телец с Уран в Телец няма материя. Всичко е вкарано вече в някакви виртуални пространства и така нататък. Това е Уран в Телец. Смяна на плътността на гъстата материя. Във всички смисли на думата, включително и това с колко много хора са ориентирани вече към някаква духовна практика, пак тя прави тая материя от гъстотата и я прави по-прозрачна, по-ефирна, защото ти почваш да мислиш за други неща и не ти е вече фокус тази материя, земната опаковка. И тези пасивни стихии сега мисля, че е много важно. Сега ще ги прочета. Написала съм чинно. На 27 януари, което е след някакви си 50 дена, 60, Нептун ще влезе в Овен окончателно. На 14 февруари, което е 3-14, значи това са 3 седмици, по-късно Сатурн влиза в Овен. На 26 април Уран влиза в Близнаци. Тоест, това е времето, което, защото след това години наред, Нептун ще остане 14-15 години в Овен, Сатурн разбира се по-бърз, 2 години и половина, Уран ще е 7 години в Близнаци, Плутон ще е 20 години в Водолей. Какво означава това? Това е последното време, в което можем да довършим работата по условията. Защото това нещо, за да се случи тук, Мария е работила колко години? 3 години. 3 години. Е подготвила условията, за да можем ние тук да седнем и да си приказваме. Сега това е последното време, в което ние можем да подготвим условията за ново. Пак ще се върна на една беседа, учителя казва така: ако искаш да бъдеш художник, трябва да се скачиш, думата е точна, цитат, да се скачиш с веригата на великите художници. Ако искаш да станеш музикант, трябва да се скачиш с веригата на великите музиканти. Ако искаш да станеш философ, ще се скачиш с веригата на великите философи. Тоест ти трябва да имаш идеал, трябва да имаш стремеж и да се скачиш с нещо, което е много високо. Обаче ти, за да се скачиш с това нещо, ти трябва да подготвиш това скачване. То не може да стане. Сега се скачвам.
Да. Сега се скачвам с Нострадамус. Се скачиш с Нострадамус друг път. Трябва да четеш, да учиш, да пишеш, да правиш. Какво учиме ние, което учиме български език? То са какво е прилагателно, какво е сказуемо, пълен член къде е, непълен член къде е, фигури на речта. Учиме го това 11 години, след което като започнеш да говориш български, ти мислиш и кое е прилагателно и кое е сказуемо. Не, ти го говориш този език. Същото е с астрологията. Учиш аспекти, стихия, пасивна стихия, уникава стихия, така. Обаче най-накрая, като ги научиш тези неща безкрайно дълго време, Чичо Николай, какво правеше Чичо Николай? Аз ония ден го давах за пример. Объркал на майка му, не е 10 часа вечерта, е 10 часа сутринта, изкарила ловица. Пак и казва всичко. Хороскопа е абсолютно няма нищо общо, както Йоана като гледа на кафе. И на Ани говори едни хубави неща, ама никой колко по-хубави неща и говори Ани толкова по-обесърчена. И Йоанна казва, ма какво си се нацупила сега? Не виждаш ли колко хубави неща ти предстоят? И Ани казва, ти не гледаш моите чаши, а гледаш твоите. Обаче Йоанна и позна. Защото ти като научиш езика вече на нещо, ти правиш скачване. Не гледаш хороскопа вече. Това го те ориентира. Правиш скачване. Обаче, за да го направиш това скачване, трябва да подготвиш условията. Без условията не става. Така че имаме 50 дена, разбрахте, за Нептун, 60 дена за Сатурн и 3 месеца за Уран. Подготовка за новите условия. И сега има още нещо, което е важно. Планетите, с нощи стана дума за това, за малко, планетите, когато се намират в последните 2 градуса на знак, това се нарича анаретни градуси, те се прибират навътре, защото трябва да обобщат този знак, да вземат от опитностите, които ще им трябват, да го превъртат, да видят кое е какво що и са така малко по-мълчаливи и така по-обърнати малко навътре. Не значи, че не си вършат работата, но така с елемент на вглъбеност. Особено когато са в пасивни знаци. Тези, за които говорим, земните и водните. Когато влязат в новия знак, пък първите 2 градуса са критични градуси, защото ти трябва да се пренастроиш от една спокойна, бавна вода към един лутовен. Нали се сещате за какво става въпрос? И първите 2 градуса, т.е. докато тези планети се пренагласят, това са моменти на кризи. И сега забележете, че всичките и 3 планети, включително с Сатурн, едновременно са в критични градуси. Значи най-напред са критични, особено за кой? Особено за Уран, който е в последни знаци на Уран е най-бързата планета. Уран е планетата, която директно иска да те скачи с космоса. Уран се интересува от космични, от велики неща, небето, там да ти е вниманието към звездите, към космоса, към целия потенциал. Телецът те държи с най-голямата котва, неговата природа е да ти даде тяло. Това тяло не е задължително да бъде материално. Ти, за да имаш поглед към звездите и да отидеш да летиш във въздуха, ти трябва да имаш с какво. И това тяло пак е на телеца, но то е спокойно. Там е спокойно всичко, защото то трябва да бъде облагородено, изработено и така. И когато Уран влезе в Близнаци, неговата криза ще бъде много бърза. Много бързо ще се настрои в Близнаци. Той беше сега в Близнаци и зададе темата, нали? Видяхте какво се случва с дронове, с изкуствен интелект, с всичко. За няколко месеца влезе и веднага се разбрах какви ще ги върши следващите 7 години. Плутон обаче, той е, природата му е интровертна, дълбока, бавна. Той е във Водолей, в знака на Уран. И неговата криза ще продължи поне още година и половина, докато мине тия въпросни 2 градуса, защото той е най-бавен. И той е в криза, пък защото е бавен, а е в бърз знак. Значи Уран е в криза, защото е в бавен знак, като е бърз, той е в криза, защото е в първи градус и така. Нептун, като влезе в Овен, там ще е най-тегавата криза с Сатурн, докато изминат първите 2 градуса, защото и Нептун, и Сатурн са... Те имат нужда от осмислене, от бавно, от усещане, от пренагласа и в Овен това става абсолютен антагонизъм на природа, на едното с другото и това означава, че следващата година ще е с такива тласъци на мощни
защото то най-напред ще се заявява посоката, след което ще се види, че не е толкова лесна за постигане. И това е най-важно да сме адаптивни, гъвкави към, просто да не се страхуваме от всичките дивоти, които могат да се случат, защото представете си сега, най-вече Уран в Близнаци, защото с Плутон ще имаме време да се го нагласим с неговото преорганизиране на нашето съзнание за това, че ние сме един човек. Аз ви започна легендата, защо не ми кажеш? Легендата за... Що се отплеснахте? Да. Легендата за Водолея, да. Идеята е да се осъзнаеме че сме един човек, че сме клетки на един човек. И най-големият проблем е, че всеки иска да е клетка на нещо по-така, на мозъка, на човека има всеки клетки. И това е големия проблем на времето сега, защото всеки иска да е това, дето я за него, я не. Но няма значение, това ще стане. Легендата за Водолея. Девкалион беше син на Прометей. Оттам се отплеснах, че и тогава е свършил един много голям цикъл и легендата за потопа и както в Библията има потоп, това е край на един цикъл и започване на нов. И водата идва като все едно очистване на старото нещо, което вече е изгнило, за да даде възможност да се роди ново. И тогава Зевс праща потопа, защото е ядосан на хората, които абсолютно са се развратили. И остават пак така двама души, както Ной и жена му. Този път са Девкалион и Пира. И къде са те? На планината Парнас. Къде е планината Парнас? Там е прямо на Делфи. После ще дойде Делфи. Макар че в митовете и в легендите, уж това е първото, па после се оказа, че он е там, па той е тук, но няма значение. Делфи си е Делфи. Аполон, това е слънчевото естество във всеки един от нас. Аполон е пред Христовия Христос, както и Офей. Това е слънчевото естество във всеки един човек, което в инволюцията влиза вътре в тебе, заключва се и трябва да ти говори чрез пития или чрез Йоана да ти гледа на кафе или чрез Андей да ти види ръката и да ти каже нещо и така нататък. Тоест това естество се проявява в храм, чрез някой. И както иде, в един момент Зевс се сеща, Боже, уния ги оставих там в потопа, остава с тях, я на Хермес иди и виж. Дали остава? Да, какво се случва? Тича Хермес при Девкалион и при Пира. Как сте, бе? Зевс каза, че всичко, което искате, ще го имате. Какво искате? Хора. Те искат хора. Не искат богатства, не искат храмове, не искат земи, не искат стада, не искат нищо. Те искат да взимат другаричета. И Зевс казал, добре, айде от мене да мине. Почва Пира да хвърля камъни назад, момиченца се раждат от камъните, хвърля Девкалион момиченца назад, камъни назад, раждат се момченцата и така се появи от новия свят. От камък, в колко молитви има 2-3 молитви, учителя казва, от канарата, от която съм отсечен. Камъка какво е? Символ. Камъка е символ на материала на човешкото тяло. Какъв е символа на потопа? Изчистено е. Изчистен е материала, имаш нов материал, имаш камъни, които вече са чисти. И с тези чисти камъни създаваш вече новото човечество и този въпросен Девкалион, Зевс за това, че е създал все едно новото човечество и че му е дал след пречистването на водата, го качва на небето вече като съзвездие Водолей. Няколко мита има, но този е най-такъв конкретния. И вече това, което учителя пък казва, което е важно, е, че от рамото се излива водата. Знаете, това е свързано с божествения свят. От раменете до слънчевия сплит до пъпа са духовния свят и физическия свят. Значи той излива от божествения свят вода. Водата, която чисти и която дава новия живот. Защото водата е живот. И това е Водолея. Значи имаме едни-двама, които са си поискали хора и хвърляйки камъка, тези хора са един и същи материал.
Както отче наш казваме, отче наш, значи ти като казваш отче наш, значи ние сме ти децата. Значи, щом като ние сме ти децата, а ти си един от теб, значи ние всички сме братя и сестри. Ма това иди го обяснявай. На теория е лесно, на живота не е. Така